Айде. Така, това е новия ни Solid State диск. 128 гигабайта. Уж е много качествен. И сега ще подменим стария. За цвета ни трябва монета. Хубаво е да не влачим ноутбука по масата, защото се драска много лошо. Така, сега. Тук има една лайсна с три болченца, които трябва да развием. Внимателно да не ги заоблим нещо, че после ще трябва да ги завиваме. Оп, готово е. И отзад вече е диск. Има специална лентичка. Като издърпаме и той се вади. Не трябва кой знае каква сила. Това е старият Intel. Стар, той е един от най-новите, но... Все пак се вой стар вече при нас. Ние работим само с последна дума на техника. Има 4 болчета. Те са малко специални. В смисъл, че с обикновена отвертка или с нож, че не могат да се отвият. Трябва специално ето такава. Четирите болчета също са различни. Две еднакви от едната страна и две еднакви от другата. По двойки са. Не са четирите еднакви. Оп, готово. Отделяме старият с кавички Intel. Това е PQI. Интересно обаче на коя страна се слага. Дали така или наобратно. Сега ще погледнем на този. Той беше така. Съответно този ще е така. По-дебелите болчета са от към бялата лентичка. По-дебели и разликата е, че имат нещо като шайбичка. Тези, които няма чайбичка, са отвътре, ако може така да се каже. Последното. Важно да запомним, че се пъха с дупчиците отгоре. От опит го казвам. Пъхали сме го и наобратно. Тук има магнитче. Готов. Пъхам обратно лентата. Така видим все пак. Лежи добре сложен. Лайсната. Тук болчетата, аз какво обикарам за пепси.
резултат на лотериката. С монетата. Мига на стената.